Рудолф Штайнер. Нещо извънредно важно става в съвременната епоха, което е видимо обаче само за духовното виждане. Много се говори за преходни периоди. Ние наистина живеем в такъв един, и то е величествен. Важното е, че живеем точно във времето, когато е свършила тъмната епоха, Кали Юга, и тъкмо започва една нова епоха, през която хората бавно и постепенно ще започнат да развиват нови способности и човешките души постепенно ще се променят. Не е чудно, че повечето хора не осъзнават това, като имаме предвид, че повечето хора също така не успяха да забележат Христовото събитие в началото на нашата епоха. Кали Юга свърши през 1899 година и сега трябва да се приспособим към една нова епоха. Това, което започва по-настоящем, бавно ще подготви човечеството за нови душевни качества. Първите белези на тези нови душевни способности ще започнат да се появяват сравнително скоро в малък брой души. Способности, които сега са твърде необикновени за човешките същества, ще започнат да се проявяват като естествени способности. Предстоят големи промени на земята и изпълняване на библейски пророчества. Всичко ще се промени за душите, които пребивават на земята, а също и за онези, които вече не са във физическо тяло. Чрез онова, което ние наричаме езотерично обучение, чрез ясновидски способности ще бъдат много по-бързо придобивани. Но поради това, че човечеството се развива, те ще се появят поне като наченки в естественото протичане на човешката еволюция. Лесно може да се случи през нашата епоха, наистина много по-лесно, отколкото когато и да било преди, хората да не могат да разберат такава една проявена способност, която е от най-голямо значение за човечеството. Възможно е хората да не схванат, че дадено събитие е фактически поглед в духовния свят, макар и все още мъгляв и неясен. Твърде е възможно, например, да има толкова много злина, толкова голям материализъм на земята, че мнозинството от хора да не проявят ни най-малко разбиране, но да сметнат тези хора, които имат това ясновидство, за глупаци и да ги затварят в лудници, заедно с други, чието души действително са се развили по объркан начин. Тази епоха би могла да премине покрай човечеството без да бъде забелязана, макар че и днес нашият призив прозвучава така, както предтечата на Христос Йоан Кръстител, а и самият Христос някога призоваха. Приближава нова епоха, в която човешките души трябва да направят стъпка нагоре към Царството небесно. Хората могат да придобият новата способност за виждане в етерния свят. В началото само някои от тях, последвани постепенно от други, тъй като човечеството ще има 2500 години, през които да развива все повече тези способности. Хората не трябва да пропускат възможността, предлагана им през този период. Да се пропусне ще бъде голямо нещастие и човечеството ще трябва да изчака до по-късно време, за да навакса загубата, за да може в края на краищата да развие тази способност. Тя ще даде възможност на хората да видят в заобикалящата ги среда нещо от етерния свят, което досега те нормално не са били в състояние да виждат. Хората сега виждат само човешкото физическо тяло. Тогава обаче ще са в състояние да виждат и етерното тяло, поне като мъгляв образ. Човекът ще има видения и предчувствия за събития и ще открие, че такива събития стават на физическия план след 3 или 4 дни. Той ще вижда известни неща в етерни картини и ще знае, че утре или след няколко дни това или онова ще се случи. Машините на бъдещето. Този, който може да си създаде представа за бъдещето на техническото развитие, знае, че в бъдеще цели фабрики ще действат индивидуално, според душевността на този, който ръководи фабриката. Убежденията и принципите на човека ще навлизат в фабриката и ще се предават върху начина на работа на машините. Всичко, което можем да докоснем, ще носи все повече в себе си отпечатъка на човешкото същество. Ще дойдат времена, в които ще имаме един неподвижен механизъм и когато пред него застава човек,
който знае как да извърши различни движения с ръце, въздушните трептения, предизвикани от движенията му, ще задействат двигателя, настроен за тези знаци. Представете си един много добър човек в бъдеще. Човек, стоящ на особена висота на човешките принципи. Какво ще може той? Той ще конструира машини и ще определя знаците за тях, които ще могат да се изпълняват само от хора с неговата нагласа, т.е. които също са добронамерени. А хората, които са злонамерени, ще предизвикват със знаците съвсем други трептения и машината няма да работи. Машините на бъдещето няма да правят шум. Те ще правят музикални концерти и ще бъдат красиви. Те ще бъдат включени в цялостното художествено произведение Земя.